Днес, събота, 04.01.2014 година, първия преход след началото на новата година. В момента се намирам на така наречената туристическа ливада на хижа Момина скала. Днес е тук като на събор. Чудно лятно време, пълно с хора и снега на петна. Не е достатъчно. Само там, където слънцето трудно грее. Ето. Цялата флора и фауна. Ето така. И от тук се отправям в посока да завърта и затворя колелото през Опитото. Надолу към Бялата вода и Княжево. Ето така. Ето. Екзотик. Ето така. Его на солнце. Ето там един читател на Слънчевите бани. И от тук смело към Копитото. За сега смятам достатъчно.